Здравейте! Искам да ви представя втора част на нашата поредица с доктора на философските науки Витка Николова за мистичното идване на християнството по земите на Траките още в средата на първи век след Христа. За идването на апостол Павел, на апостол Андрей и техните ученици по нашите земи. Тя ще ви разкаже с подробности тези факти, но това е част от поредицата на богопознанието на българите, което е започнало преди 5400-5500 години, което е и целта на нашето занятие. В миналата част изяснихме идеята за тракийски орфизъм, за безсмъртието на човека и връзката му за подготвеността на траките българи за идващото християнско учение на апостол Павел и апостол Андрей, като свързано с самия извор, с самите ученици на Христос, за също безсмъртието на човека, т.е. за преминаването от едното учение в другото, което обновяващо за траките българи и показва истината на този народ, който върви през вековете. Разбира се, ще засегнем и ситуацията, свързана и с това, че Балканите, които са под покровителството на Богородица, не случайно пак са свързани с това изначално, свързани с идеята за изначалието на християнството по нашите земи. Защото ние знаем, че след като Христос възкръсва, той остава всъщност със своята майка на грижите на своя любим ученик, свети Йоан Богослов, който идва с Света Богородица, т.е. в Света гора Атонска. И Света Богородица е именно покровителката на атонските манастири, както и покровителка на целия Балкански полуостров. След това аз съм имала видеа и известно и историята с иконата на Иверската Света Богородица от 4 век, която също е покровителка на атонските манастири. След това е свързано с освобождението на България, тъй като идеята за 153-те антиминса, които трябва да бъдат изработени, и откровението за това, което е било пак в Солун. Обикновено освобождението на България винаги тръгва от Солун в църквата Панагия Логидиани в 1746 година. Именно пратеничка на самата Дева, пратеничка на самата Света Богородица и 3 свети, 2 от които са свети Димитър Солунски и свети Мина, които съобщават на хората в тази църква и на глава на свещеника, който трябва да започне едно дело, че самата майка Богородица е успяла да измоли освобождението и спасението на българите пред престола на своя син Господ Исус Христос. И след това и извезването и шествието на Самарското знаме, чиято една страна е свързана с Иверската Света Богородица, на другата страна са иконите на свети Климент, на свети Кирил и Методий. Така че Божията майка, която покровителства в България и съответно и Балканите, както и атонските манастири, е едно викане още на майката и сина, което е в основата на тракийски орфизъм. Викането на майката към сина, идването, мистичното идване на апостол Павел на Балканите. Чуйте и разсъжденията, мислите, откровенията и на доктор Витка Николова. Бог посяга към нашия народ и към нашата култура в духовен план да станат, основа, полето на бъдещото изграждане на богоотношението на човека въобще. И на идването на апостолите. Да. Защо става това?
Ами, просто тук е една подготвена за Христовото учение на моностеистична почва култура. Защо в Нови Завет Лука главно извършва тези неща, чрез деянията, и апостол Павел чрез посланията своите, говорят за онази нощ, когато се явява на Павел видение. Стоеше пред него един мъж македонец, който го молеше и готовност да искаш помощ от напълно непознатото. Следователно, ти вече си го приел за себе си, за да искаш помощ. Ти си вече готов за него. За да молиш, мини в Македония. Тоест се иска новата вълна на монотеизъм, съответно и с астрологическите епохи, тъй като тогава влиза огромна астрологическа епоха на Риби, която въвежда самия Христос. Поле, в което аз се страхувам това е да чисто астрономично дадено. И подготвените траки чрез моноорфизма готови за Христос, за най-великото събитие на света. Те го викат. Те вече го викат. Той не е стъпил. Те са готови. Те са готови. Сега, искам да в скоби едно внимание да обърне на слушателя за понятието, наименованието Македония, тук в конкретния този новозаветен текст. Македония се употребява за това, защото, от Лука, за това, защото Македония от Беломорието до Черноморието, до Скития, да не говорим за Мигдония, което е бъдещата, нали, Македония, това е земята на мигдоните, траките, племето, тракийското племе Мигдони, което живее на юго-запад, долу. Защо Македония? Защото в римската администрация, тогава нашите земи са имперски поредно завладяни от Рим. И всъщност те в момента попадат под въздействието на този политеизъм. Те са буквално зарити от политеизъм и от гръцки и от римски. И от римска страна. Това не променя обаче. И се викат на помощ. Монотеистична. Именно, новата това е относно пък думичката също помогни, което допълваш. Те са зарити с много богове. Те са зарити с не себе си. И те търсят себе си изход с себе си. Това е Божията линия. Да. Македония в администрацията тогавашна на Римската империя е цялата тази земя и към Черноморието, и Родопите, и Тракия долу, и Македоните. Всичко като административна единица се употребява в тогавашния свят, това Македония. Не е конкретно да не помислят за която, нали, съседната наша държава, да не си помисли, че става дума за нея. И така, след това видение, казва Лука, веднага поискахме да тръгнем за Македония, понеже разумяхме, т.е. те поискват на практика, те тръгват към Европа. Първото стъпване на апостоловите ученици на европейския континент се случва тук, в трако-орфическата етнокултурна карта. Като най-подготви. Като най-подготви. И ни стъпваме в Македония, понеже разумяхме, че Господ, нека обърнем внимание и на това, така както Бог избира нашата земя, култура, знание и духовност като основа на своето бъдещо учение за себе си, така и от това се ръководят и учениците. Той ни е повикал тук. И тъй като пътувахме от Троада, това е предна Мала Азия, стигнахме наново в Самотраки, един от центровете на тракийската култура, и на другия ден в Неапол. Неапол
е не италианския бъдещ, нали, което знаем, това е древнотракийски орфически голям център на Бяло море, а оттам в Филипи, съседния град, говоря за Филипи като съседния център, който не случайно отбелязва. В тая част на Македония е първия град от към римска гледна точка, посока география в тази римска култура. В този град престояхме няколко дни и така нататък, разказва Лука в еди кои си глави 16 на своето писание. Искам също друго внимание да обърна, много важно е от мое гледище, че Лука е единственият евангелописец, чието и Евангелие, и деянията, неговите на апостолите, по-късно писани, са преди да влязат в оборот. Днеска бихме казали научен оборот, бихме казали публикуване. Преди да започнат да се разпространяват сред тогавашния първохристиянски свят, те са четени, т.е. Евангелието на Лука е четено от апостол Павел. Той много подробно проверява писанието на Лука. И също не случайно средновековните от запад пристигащи по нашите земи пътешественици казват, че от Белград нататък на югоизток е нещо съвсем различно. Да, ние говорим, значи, за... Тоест, и казват какво е то. Апостолски църкви. Това общини, не въобще апостолски. Апостолските и на запад в същинската римски център имперски. Тук е Павловата, все Павловата вяра. Чак това Азия. Да. Тоест... Стъпвайки върху орфическата идея. Върху орфическата... Тогава бихме ли приели, че всъщност, тъй като явно нашата цивилизация, която е орфическо, богомилско, православно, християнска и славянска, съответно, е доста по-различна от самите евреи, от самите юдеи, които също там на практика се оказва, че те не приемат. Да. Тоест, на практика траките и орфиците приемат апостолите и са готови, а всъщност се оказва, че точно евреите не приемат и разпъват и така нататък. Ние се разделяме на две съвършено различни цивилизации. Значи. А може ли да обясните, нали, точно тази разлика, защото много се преплитат? Или пък едното се извежда на много по-силен план? Това ще го засегна, когато се върнем към текста, орфическия текст от нашия национален епос. Историографията, примерно, казва, че българите нямат, те нямат епос. Ние там, нали, германите, другите си имаме свои епоси. Не е вярно. Българите имат епос. И това е всичко това, което е запазено, съхранено и слава Богу публикувано през 19 век и което е известно с наименованието, то не е особено точно, Веда Словена. Но на конкретен текст по повод рождение Орфеево, как се ражда Орфей според народното мислене и българската митология, тогава просто ми напомни да го засегна, защото искам да поднеса на нашия слушател един анализ, връзка между рождение Орфеево като текст и като практика духовна и онова, което е заложено в Стари Завет.
Да, точно. Авраам и Сара от една страна и от друга тази, която ражда майката, и Вишну Бога, които довеждат, раждат и слиза Орфей. Тук. Да, Това там ще го... Да. Точно тази разлика, която всички улавяме. Но, значи, какво правят те там в тази административна област на Рим? Те започват проповед на българските, сред българите траки на учението на Христос. Сега и се почва изграждането на апостолските църкви, включително и навътре в Тракия, включително и по Черноморието, включително и всичкото това се извършва от първоапостолите. Също и Андрей, да не забравяме, който идва и работи тук. В градчето Виза, нека помним това име. Това е древно тракийското наименование на бъдещия Цариград. Той носи и на бъдещата империя. Тя има своето име, да, от тракорфическото, тракийското градче Виза. И годините са 50-52, средата на първи век. Тогава, да. Преди 20 век. Да. Изграждат се тези първоапостолски тракийски църкви. Те са първоапостолски за цяла Европа. За християнството въобще като онова божествено учение, което идва, обхваща, осяда и започва да бъде възприемано все едно как, доколко, нали, от целия европейски континент. Кои са тези църкви първоапостолски? Те са тракийските в Филипопол, с първия епископ, той, който е Павлов ученик и е спътник, и името му е Ерма. Това е... после да не забравяме, че ние говорим за времената преди държавата България на Аспарух. Да, разбира се, тук точно това... Ние говорим за културата. Слушателя трябва и, нали, нашите зрители, че става въпрос за една непрекъсваема линия на култура, която е християнска, монотеистична, свещена и безсмъртието учение, на човека. Заложено е все и все. Абсолютно, абсолютно. И бидейки и да правим, предлагам разлика, защото тя е огромна, между понятието култура и понятието държава. Да. Държавата винаги е на колене пред културата. Културата винаги израства и се развива вън, независимо преди държавата. Ако държавата я подпомогне, да. Нали, това е добре дошло. Ако я разрушава, унищожава, губи, както е в нашата съвременност сега, но също друг въпрос. Искам да вметна, че ако държавата пречи на културата, тя изчезва. Това много пъти се това исторически е толкова самото петвековно робство. Ние оцеляваме културно и сме в много висока степен на духовност, без каквато и да било държава. Това е ярък пример. Христос и нищо друго. И нищо друго. Да. И Христос и никаква църква. Да. Ние нямаме като институция не само културните, държавническите институции. Ние нямаме църква.
Да, никаква в институция. това Да. време. Включително, Институционално може би, сме вън. между апостолите и съответно приемането официално на християнството, Да. 9 век също няма институционалност, което може Но би много не забравяй, че много 9 приятно. век е късно и Да. то е държавническо приемане и решение преди всичко да се приеме откъде, пък от Но изток, държавата скоро загива. Тоест, аз съм много привържен на идеята, че ако българската държава се опитва, когато и да било, векове назад или векове напред, се опита да тръгне срещу Божието слово, срещу Божията линия, срещу Божието поглед и предопределение, тя загива. Нека нашите държавници го имат предвид. Главата се реже директно. Да, но културата, християнството, както казва учителя, 300 хиляди ще останете, но ще сте най-истинските християни. Вие ще сте орфийци, вие ще сте богомили, вие ще сте Бенсадонови. Да, не случайно учителя Бенсадоно нарича Павел апостолът, който е призван, който бе призван да запази същината и първичността на Христовото учение. Абсолютно. Той учи, проповядва и разпространява Христовото слово, Божието слово именно тук, в нашите земи. Нека да си спомним. Още веднъж. Едната църква е на Ерма и това е Трак, Павлов ученик. В Верея, или т.е. Стара Загора, е Трак и той е Карп. За Скития също се свидетелства, за Фригия също Павел свидетелства, кои са там и те всичките са траки. И той, обръщайки се към колосяни, в своето послание до колосяни, апостол Павел казва, а това е Фригия. Това е тракийска Фригия. Да. Предна Мала Азия си е това. Той казва, след като съблякохте вехтия човек заедно с делата му, т.е. до Христовия човек, и се облякохте в новия, който се обновява в познанието. Нека видим думичката обновява. Тракът се обновява. Не се постановява в него Христовото учение. Но трака е българин. Но да, тракът българин се обновява, той се доразвива, той расте, той се самоусъвършенства. Едно от най-отличителните белези на тракийския орфизъм от древногръцки е самоусъвършенстването на човека. Не само безсмъртието, еволюционната линия. Точно, но и самоусъвършенстването. Така, и след като направихте тези неща, казва той, по образа на своя Създател, дето няма защото там в този образ няма елини, няма юдей, ни елин, ни юдеен, ни обрязвани, ни необрязвани, ни варварен, както винаги наричат българите от древните гърци насам варвари, нито скит, нито раб, нито свободен, а всичко и във всичко е единствено Христос, е само Христос. От Македония през Тракия и до Скития са все апостол Павлови ученици, апостол Павлови църкви, което с езика на времето, всъщност, да не забравяме, пак повтарям, става дума за десетилетието 52-62 година. От този момент нататък е християнизацията на нашата земя, на нашите предци, на българите траки. Най-южните и най-югозападните от назованите земи, заедно с част от Родопите, стават средищното място в дейността на апостол Павел. Нека повторим, заедно с Родопите, и да си спомним, че набезите да бъде ислямизиран българинът Трак се отличава с изключителен напор за нас трагизъм, именно в Родопите.
този удар. От духовно гледище, това е изпитание, Той на в което центъра сме... на орфизма. Да, това е там центъра. И след това вече на първите християнски... Средишно място и не само за апостол Павел, то е средишно място и за всички негови съпътници. Това е Сила, и Марко, и Тимотей, и Ераст, и Климент, бъдещия първи папа на бъдещата римска институция. Това е Епафродит. Това са неговите ученици. Всички те са от Тракия и предимно Беломорска Тракия. И те се движат, нали, с него. Това се обуславя и поради факта, че географски, също да обърнем внимание, Тракия и Македония е възлова земя, и възлова земя от Мала Азия до Рим по суша. Mm-hmm. И няма как физически първоапостолите да стигнат до Рим без да минат от тук. Това е един благоприятен момент, добър за нас. Така по Божие внушение етнокултурното време пространство, което ние наричаме Тракия, неразлъчно присъства в историята на християнските идеи още от средата на първи век и нататък. В апостол Павловата оценка това присъствие е синоним не на друго, а на неукоризнена вяра в съучастие в благодатта Христова. Според апостол Павел, църквите тук са образец за целия тогавашен християнизиращ се свят. Апостол Павел непрекъснато ги хвали и слави. Тоест, тук ние трябва много внимателно да четем неговите послания. Не само това до солуняни, но и към всички останали, в които той говори към техните получатели за и относно тракийските му ученици. Във второто си послание до солуняни той доразвива учението си за съдния ден, за пришествието Христово. Апостол Павел говори за тях като за възлюбени на Господа братя. Никой друг. Нека някой сега разгърне Павловите послания и им намери друго обращение към други някои, освен към траките, които Павел да нарича възлюбени на Господа братя. Избрани за спасение. Избрани, да. Пак същата думичка, учителевата, поставяйки ги в числото на човеците, които имат вяра. В средата на първи век, на тракорфическа основа и всред българите траки, апостол Павел разграничава две категории в духовен план. Човеците, които имат вяра, защото, казва той, не всички имат вяра. И това той го пише във второто послание. Това е след запознаването му с Атина, с атинския аеропаг. Да, а как там приемат апостол Павел? Внимателно ще го прочетем. Значи, от северно-беломорското крайбрежие Тракия и земите нагоре, той се спуска надолу на юг заедно със своите спътници и разпространявайки Христовото учение, той вижда там също нещо, което не го е видял тук.
Той е повикан за помощ в Тракия, а в атинския аеропак в атиняните, когато той им говори за възкресение и мъртви, и едни казва, му се присмиваха, това свидетелства Лука в Деяния на светите апостоли, а други му казваха, а други думаха, друг път щем те послуша, затова иди си от тук. Тоест, той отива при тях, без да бъде приет от тях. Той говори при тях, без. Защо? За тях е нещо непонятно да се говори за възкресение. Ами, то е напълно обяснимо, защото те превеждат за себе си. Древногръцката култура какво представлява? Представлява древногръцки превод на тракийския орфизъм. Но превод. Но адаптиран към светоглед, който, да кажем, не е толкова подготвен. Абсолютно, защото вярата в безсмъртието на човека при тях се разбира като вяра в безсмъртието на душата. Оттам безсмъртен човек, възкресение, за тях е нещо напълно непознато, напълно непонятно. Те са неподготвени и вече възприемането на Христовата вяра там става с много голям сблъсък. Във всички други езически земи и от Рим и на Запад сблъсъка е много голям между двете. се профанизира. Да, между двете култури, двата пласта, ако щем, двата вида епохи до Христа и след Христа, както казваме. Това са големи сблъсъци. Да, както и когато там за юдеите, че учението изкушение. Сблъсъци, които тук не се случват и няма как да се случват. За гърците е присмех. За гърците да е присмех. За юдеите е изкушение. Друг път чета чува. А за орфиците и за траките българи е откровение. Ела при нас и помагай се тук. Да, откровение и нов път. И нов път. В новата при епоха. Това траките правят това повикване без да са го слушали. Те предварително знаят духа, интуицията, Христовото учение, що се състои. Те са готови за това нещо. Не случайно в тракийската етнокултурна карта, говоря за етнокултурна карта, не говоря за държави, някой да не се засегне в нечие народно събрание. Значи в българо-тракийската етнокултурна карта е и идването на Богородица. Това са тракийски земи. Атон. Да. И така нататък. Това е старата тракийска култура. Сега... И после легендата за Иверската света Богородица и по-късно освобождението на България. Да. И откровението в Солун в 1746. После да си припомним и на един от египетските жреци, когато при него отива законодателя Солон. Той какво казва за гърците? Че те са деца по отношение на великото знание. Това са откровения, на които аз се позовавам на самия древен свят. Едно е отношението на Павел към българите траки. Ето каква е характеристиката пък и на Солон за атиняни, за древните гърци. Сега, ето още едни Павлови думички, когато той пише мисля, че беше до Коринтяни. Той казва, ние проповядваме Христа разпнатия, който за юдеи
ето твоя отговор. За юдеи е съблазън. Да. Ние проповядваме и на елини, но за тях това е безумство. Да. И тези констатации апостол Павел ги прави още тогава. Това са характеристики от най-висше стоящо място. Апостол Павел не е кой да е. И неговите думи, неговото учение, това е една голяма част от това, което наричаме, включително и в църквата, Нови Завет. Тези думи всичките си ги взимаме и си ги четем от Нови Завет. Какво казва още апостол Павел в случая? Душевният човек, вярата в безсмъртието на душата, гърците, не възприема онова, що е от Божия дух. Ето друга негова характеристика. Ясно е, наясно Да. Как трако българите възприемат, как възприемат съответно гърците. Гърците, да. И още и още. И аз, казва той, братя, не можах да ви говоря, обръщайки се, нали, към коринтяни, като на духовни. Той, горкия, имам чувството, че едва ли не си извинява. Извинявайте, аз не можах да ви говоря като на духовни. Тоест той там не е намерил достатъчно сродство и почва. Да, като на плътски ви говорих, защото вие сте младенци в Христа. Това е апостол Павел. С мляко ви нахраних, а не с твърда храна, защото не бяхте в сила да я приемете. Па и сега още не сте, понеже сте още плътски. Първо послание до Коринтяни, глава 1. В този смисъл ние можем да направим едно обобщение, че културният изоморфизъм, географско-държавнически ограничен, нали, Римска империя, други държави и така нататък, всъщност от тази позиция между Гърция и българите траки, това са две други помежду си етнокултурни лица. Това са етнокултурни лица, които се разминават на всички фронтове, защото се разминават на основния фронт отношението си към Бога. И в последствие се различават и като цивилизация. И точка по въпрос. Какво повече, нали, ние можем да говорим и да прибавим. Те са други помежду. Нещо друго още, което Павел вижда апостол Павел вижда при гърците един постамент, нали, без божеско изображение, както на другите при гърците много Божие има много, нали, божески изображения. Той вижда един, който е празен, един стълб поставен, с написанието "Незнайно му Богу". Той сред тях среща, натъква се на незнайния Бог. Те не знаят, те сами определят себе си на незнайния Бог. Нещо са поставили като камък, като основа, обаче не го знаят едно кой търсене, е, вероятно, и подсъзнателно към кой истината. и що е. И пак повтарям, винаги културата е на колене пред държавата. Mm-hmm.